Какво може да унищожи стотици декари гори и да изравни хиляди квадратни километра земя? Отговор на тези въпроси и цялата история за Тунгусския метеорит само след малко във видеото. На 30 юни 1908 година, малко след 7 часа сутринта, в небето над обширените тайги на Сибир се случва мощна експлозия. Жителите на малките селца, разположени близо до река Подкаменна Тунгуска, виждат нещо необичайно. Огнена топка, която прорязва небосвода. Светлината е толкова ярка, че затъмнява слънцето. Въздухът трепери, а след това идва и оглушителният взрив, който разтърсва земята. Силата на взрива изкоренява 18 милиона дървета и изравнява площ от близо 2100 квадратни километра, почти колкото площта на държавата Люксембург. Звукът от експлозията е толкова мощен, че е чут на повече от 1000 км разстояние, дори в градове като Иркутск и Красноярск. Ударната вълна е толкова силна, че поваля хора, чупи прозорци на сгради. Много години след случката, истинската причина остава неизвестна. След първите свидетели на събитието са членовете на племето евенки. Номади, които обитават тайгата. Те вярват, че инцидентът е дело на Агди, богът на громотевиците. Един от тях, ловец на име Чучан, описва случилото се пред местния шаман. Бях в гората, когато земята започна да се тресе. Небето се отвори и от него падна огън. Не успях дори да се помоля. Взривът ме хвърли на земята. Когато се събудих, всичко около мен беше изгорено. Дърветата бяха повалени като трева след буря. Първите опити за научно изследване на района започват едва през 1921 година, когато руският минералог Леонид Кулик организира експедиция, убеден, че ще открие останки от гигантски метеорит. Но когато пристига до епицентъра на взрива, остава поразен. Вместо кратер, който би трябвало да съществува след такова събитие, Кулик открива необичайна сцена. Дърветата в централната зона са изгорени, но все още стоят изправени. Около тях, на километри разстояние, други милиони дървета са повалени и подредени в радиални линии, сякаш избухнала сила е разляла енергията си равномерно във всички посоки. Експедицията не намира никакви следи от метеорит. Няма метал, няма камъни, няма остатъци от звезден материал. Това озадачава всички. Какво може да причини такъв катаклизъм без физически следи? Съществуват множество теории за това какво се е случило. Някои са научно обосновани, а други откровенно фантастични. Най-популярното обяснение е, че метеорит или комета е навлязла в земната атмосфера и избухнала на височина 5-10 км. Това би обяснило липсата на кратер. Обектът се е изпарил напълно в атмосферата. Но липсата на химични следи поставя този модел под съмнение. През 1946 г. съветският писател Александър Казанцев изказва теорията, че взривът е резултат от катастрофа на извънземен кораб. Той посочва, че радиалната форма на разрушенията наподобява ефектите от ядрена експлозия, нещо, което човечеството не е познавало през 1908 година. Някои учени предполагат, че събитието е резултат от освобождаване на огромно количество природен газ метан, който се е възпламенил след контакт с мълния. Мнозина вярват, че Никола Тесла е експериментирал с новата си безжична енергийна технология и случайно е насочил огромно количество енергия към Сибир. Макар да няма доказателства, тази теория завладява въображението на хората. Според една по-екзотична интерпретация, Тунгусският метеорит е не катастрофа, а умишлено действие, предупреждение от извънземна цивилизация. Местните жители разказват за странна светлина, която се появява в небето дни преди взрива и за шум на метал след експлозията. Какво ако корабът наистина е избухнал, докато се е опитвал да предотврати още по-голяма катастрофа? Един век по-късно, днес Тунгусският феномен остава загадка.
Учените продължават да изследват района, а модерните технологии позволяват нови анализи на почвата и дърветата. Откриват се следи от редки метали и изотопи, които подсказват, че нещо необичайно все пак се е случило. Тунгуският феномен е едновременно научна мистерия и вдъхновение за въображението. Каквото и да е паднало от небето в онази сутрин през 1908 година, то ни напомня за крехкостта на нашия свят и за необятността на Вселената. А докато не намерим всички отговори, историята на Тунгуския метеорит ще продължава да ни кара да гледаме към звездите с любопитство и страхопочитание.